professional skateboarder. Как сам ты, я вообще. Здравейте! С моите пичове. С моите пичове сме. Ето ги. Какво правим? Какво да правим? Чики би ми. Ало! Абе, как е тинки уинки на турски, бе? Абе, брат каза, че бачкам, бе. Ама ще ти кажа, бе. Тинки уинки, мерхаба! Как? Мерхаба! Ама, тинки уинки, мерхаба. Мераба, не мераба, мерхаба. Мерхаба. Мерхаба, оди. Имало порно. Не. Не, не си падаш така ли? Не.